Здравейте, приятели! Сега ще ви направя един фокус, който се нарича последните трима. Отварям тестето и както виждате да отделя жокерите. Както виждате е размесено тестето. И даден зрител трябва да си избере една карта, защото аз нямам такъв зрител. Ще изтегля 3 произволни карти. Давам да ги видите. Аз няма да ги гледам. След което разделям тестето на 4 части. На 4 приблизително еднакви купчинки. Шанса да са еднакви купчинките е много малък. Затова казвам приблизително еднакви. Секунда само да оправя купчинките. Сега ще сложа тези 3 карти, избрани от зрителя, в случая от мен, в тези 4 купчинки. Слагам първата карта в първата купчинка, вземам част от втората и захлупвам. Така правя и с следващата купчинка. Така правя и с третата купчинка. Получихме 3 купчинки. След което ги събираме. Предполагам, сега това са 4-те избрани карти. Извинете. Или картите бяха 3. Извинете, случват се грешки, да, съжалявам. Така че започвам да отделям картите в 2 купчинки, с лицето нагоре и с лицето надолу. Отделям тези карти и връщам и оставям 3 карти. Връщаме се в началото, когато тези 3 карти бяха вашите избрани карти. Надявам се да ви е харесало и пожелавам ви един магичен живот.